Сега до мен е доктор Константинов, който е представител на Лекарския съюз. Доктор Константинов, как ще продължи, как ще протече вашия протест? Само малко да уточня, не от болницата. В тази сграда работят и много специалисти. Те също няма да работят. Болницата осигурява непрекъснато грижи. Ще се включат просто като не отворят кабинетите си колегите, защото проблема е за всички. Не се превеждат пари за общо практикуващи, за специалисти и за болницата. В болницата също хората са получили само аванс на базата на резерви, които има лечебното заведение. Така че това е нашия сигнал. Доколкото знам, в тази седмица нещата ще бъдат решени, но въпреки това колегите бяха взели решение и Лекарския съюз го подкрепя, тъй като трябва да се даде ясен сигнал, че така не може. Първо се обръщам към доктор Константинов от Лекарския съюз. Може да ми кажете, доволни ли сте от договореното до момента? Да, Лекарския съюз е доволен от договореното. По-доволни ще бъдем, когато стане факт, а най-доволни ще бъдем, когато не се налага да прибягваме до такива действия, каквито бяхте свидетели днес. Годината започваме с доктор Кирил Еленски, който е член на управителния съвет на Български лекарски съюз. Доктор Еленски, каква е ситуацията? Май наистина е повече от спешна, ако така трябва да я кажем. Ситуацията наистина е спешна и нямаше да се стигне до протести, ако не беше рецидив това забавяне на плащанията. Аз лично бях противник на идеята за протести в края на миналата година, тогава, когато беше първото закъснение, защото тогава приехме, че има някакви затруднения, ново правителство, нова ситуация. Закъснението беше 4-5 дни и някак се излязахме от това положение. Но сегашното закъснение е доста сериозно и аз лично не намирам основателни оправдания. Идеята, че има трудности с събирането на вноските по здравното осигуряване, не е много състоятелна, защото това означава, че тогава, когато държавата има затруднения, сама решава да отложи плащанията си към хората, на които ги дължи. Аз съм любопитен обаче, дали ако ние помолим държавата, в случай, че имаме затруднения, да отложи изискването на данъчните ни задължения, на осигурителните задължения, дали ще го направи. Защото все пак трябва да има някакво реципрочно поведение. Ако едната страна е в правото си, когато изпитва затруднения да отложи плащания, би трябвало да признае същото право и на другата страна. В интерес на истината, нашите предприятия са доста нестабилни финансово по простата причина, че ние разполагаме с ресурс, говоря за индивидуалните практики за първична помощ, съпоставими с заплатата на един депутат. Само че с тези пари ние трябва да осигурим цялостната издръжка на практиката и финансиране на всички дейности, Благо? За които сме поели задължения. За един час правителството и съсловните организации на лекарите и заболекарите се разбраха. 9 милиона имаме да плащаме на заболекарите, платили сме ги. 11 милиона на личните лекари. Финансово министерство днеска е направило трансфера, до сряда си получат парите. Забавянето идваха от това, че ние плащахме за ноември и декември за миналата година. Освен това, на сряда на Министерски съвет ще вземем решение за отблокиране на тези 350 милиона. Само, че тук много ясно искам да кажа на тези, които са проверявани. Ние няма да допускаме повече изтичане пари от здраве. Поемам ангажимента, ако това, което днес сме решили да не се случи, самия аз да подам оставка от поста, който заемам.